Уважаеми приятели, в работата си като общински съветник съм показала, че не мълча, когато има нередности и не се отказвам, като срещна съпротива. Като народен представител ще продължа по този начин със същата упоритост и на национално ниво, с ясни приоритети за Сливен и региона. Ще настоявам за строг контрол върху нерегламентираните дейности, които причиняват замърсяване на природата и застрашават здравето ни. Ще работя за прозрачност, отговорност и отчетност в институциите. Ще поставям въпросите на Сливен там, където се вземат решенията в парламента и държавните институции. Ще защитавам общественият интерес от зависимости и задкулисия. Ще подкрепям гражданските инициативи и ще работя с активните хора в нашия регион. Не обещавам удобство. Обещавам работа и посока, защото вярвам, че България трябва да се управлява с отговорност, грижа и без зависимости, че младите хора трябва да останат тук и да градят бъдещето си, че промяната е възможна и започва с един избор. Нашия. Подкрепете ме с номер 7 в бюлетината, преференция 103.